Нека носим još срама по чулото, синила от бича, седи от теглото. Нека спомен лучи от дни на позор, да висне като облак в нашия кръгозор. Нека не отрича историята, века. Нека е трагично името. Нека беласица стара и нови батак в миналото наше хвърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни, по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека! Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи срамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мък. На безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живее. И в нашата история, като легенда грее. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили, славно, безгранично, що отговор дава и смива срама. И на клеветата струшава зъба. О, шипка! 3 деня младите дружини, как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят, на боя реват, пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урвата дива, и тела стелят, и кръв залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, тамо са раите. И ордите тръгват с викове сърдити. И Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговаря с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши, оплискани с кърви, пушкати отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата егнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи ловци, като лъвове тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е луд. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх. Като чъпа спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна гороломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди, очакват геройски душманските орди, без сни и шумещи. О, геройски час, вълните намерят канари тогас. Патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят. И сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на то славен род. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа, той връх висок е, тя ще ни съзе, ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба. Всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата! Някои си изкряска и трупове мъртви тръкнаха за вчаска, кът демони черни на черния ряк, катурят, стропалят, като живи пак. И тур се тръпнат, друг път не видели, ведно се бият, живи и умрели, и въздуха цепят с демонски вик, болът се обръща на смърт и на щек. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат, железни се гърди и фърлят се с песни в сирепата сеч, като виждат харно, че умират вече. И вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм, изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес još Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.